Здравейте, вие сте с новият епизод на Inglourious Guns. Това не сте го чували от много отдавна, може би защото бяхме зашибани около 560, не знам си колко дни, на планетата Марс. И откриха и вода на Марс, а ние все още така нямаме никакви обноски, сабскрайбъри и какво ли още не е. Тук сме с Благой Иванов, който е с Мартин Ангелов, циничния елф. Да, и ще коментираме Марсианецът. Сигурно сте изчели подробното ревю на Mad Max Оги Павлов в Operation Kino или най-вероятно сте умрели някъде в началото, просто защото не сте засадили картофи на време и след това сте отслабнали прекалено много, но това не ви е попречило на фона на Waterloo, да си разглобите кораба. Нека да попитаме Благой Иванов, изкефи ли те Марсианеца? А, книгата ли? Значи гледай сега. Да, може би хубаво да почнем с книгата. Да, ако искаш. Аз съм я чел. От сега казвам. Гледай сега, книгата е супер. Окей? Окей. Филмът е супер. Също, добре. Окей? Добре. Обаче, не трябва да се превъзнасяме твърде много по неща, които са малко или много окей. Не са вау, а са окейш. Да. Книгата е прекрасна като сайенс, не е много окей като фикшн. Тоест, романът има страхотни качества по отношение на науката като обща култура, нещата, които той намира като решение на своите проблеми, които са наистина чисто научни, цялата технология на НАСА, която е инкорпорирана в сюжета, прекрасно, почти като реклама на НАСА, лошо няма, защото НАСА си го заслужават. И второто нещо, което книгата всъщност има претенции и смятам, че е с покритие, това е героя на Анди Уер, автора, който се казваше, как се казваше героя? Марк Лотни е готин. Той е находка до толкова, доколкото наистина е забавен. Успяваш, нали, във всяка една ужасно депресираща сцена почти винаги да намери нещо положително, да каже някоя шега. Това в някакви моменти може би да леко в повече, но като цяло е готина стилистика, която работи прекрасно на ниво книга. Да, Марк Лотни всъщност може да е Марк Уити. Защото е абсолютно духовит. Ти реферираш към моята тениска? Use your brain. Okay, use your brain. По какъв начин, Благой, може да навържеш тази тениска с марсианеца? Ами той ползва мозъка си. Марк Уити е наистина най-уити... какво? Керактер. Може би е най-уити астронавт ever. Много ми харесва във филма. Извинявай, че... Ти приключи ли с книгата? Аз никога не съм започвал реално да говоря наистина за книгата. Да. Мразим книги за места, които никога не сме виждали. Сега, те могат да създадат един хубав свят. Не съм вече, сега малко така спекулирам. Те могат да се опитат чрез въображението ти да ти изградят някакъв образ на място и така нататък. Ти обаче не можеш да си го представиш до момента, в който Ридли Скотт не ти разпъне едни такива 16:9 визуализации, червени, с... прах и камък. Да, обжето червена пустиня. Червена пустиня, това виждаш. И виждаш Мат Деймън от Интерстелър. Спойлер, тук той не е лош. Но е в същия едва ли не. Абсолютно идентичен ми се струва скафандъра му. Не. Ми просто така ми изглежда. Мели оранжев тук, там не беше ли бял. Да, между другото, червената светлина го променя. Видя ли пясъка, като го вкара вътре, как стана нормален пясък? Факт, да. А отвън беше червен. Ненормален пясък. Да, и поникнаха картофи. Ненормален пясък. Не, ако трябва да обобщим в едно изречение, марсианецът, това е фермер на Марс. Ботаник е, нека бъде научно, нали, съобразен и с фактите. Да, но той фармваше. Фармваше, да. Дай са, аз не искам да чека като хейтер. Аз харесах книгата, хареса ми много и филма. Книгата има наистина тия две качества. Научната част в сюжета, която е инкорпорирана прекрасно. И разбира се, Марк Лотни като персонаж. Това го има във филма, малко или много, по-скоро малко. Във филма бяха махнали по-голямата част от сайенс, общата култура. Всичките тия решения, които са свързани с... всичко, което е свързано с химия, ботаника, геология, физика, астродинамика към края. Това неща... имаше. Да, имаше го, но не беше обяснено достатъчно подробно. Не че е необходимо. В повече случаи смятам, че беше добре, но аз не бих отказал една версия на този филм, една може би екстендед версия за Борей, която ще е малко по-общо културна, почти като филм на Атънборо. Това било плюс. Да, това ти го казах и снощи. Прознавайки Ридли Скотт, със сигурност имаш сигурно 30 минути отгоре на този филм. Мисля, че са поне 20, които са махнати и ще се добавят. Но ти си science junkie. Много хубаво това, което го казваш. Искаш повече, но това е от твоята камбанария. Това работеше в книгата. Окей, да. Съгласен съм, но това пак ти си прочел тази книга. Нали, това правеше книгата малко по-интересна по линия, по която по принцип, като четеш science fiction, обикновено са игри на въображението. Тук нямаш science fiction. Това ти е science, наистина. Фикшън е мех. Но реално е напълно разбираемо, предвид така или иначе малко disastrous последни филми на Ридли Скотт. Примерно сега Prometheus. Прометей
имаше големи проблеми там, без значение дали има... Които бяха между чисто сценарни. Sci-fi, да речем, че тук е решил да не опитва в каквато и да е посока. Mm-hmm. Може да си е взял пулка и от Interstellar, mm-hmm. който също не остана много добре аклеймнат от mm-hmm. широката публика. Така че, от гледна точка на Марсианеца, така обран или поднесен шеговид вариант тук не е достатъчно обосновано. Мисля, че е напълно достатъчно за публиката да го асимилира или поне да си каже, да, това може би е възможно. Mm-hmm. Сега, защото всеки път, като си кажеш, нали, той пали, нали, той самия го коментира, Марк Хокни го коментира, тук сега ще запали огън, огън според НАСА в космос означава смърт и така нататък. Нали, избухна един-два пъти, няма проблеми, но в крайна сметка той отгледа картофи на Марс и ти си кажеш, това... Не, това част от нещата в книгата и съответно в филма на пръв поглед може би изглеждат леко преувеличени, но всъщност да. Той наистина е много съобразен с cutting edge science на НАСА. Фермерството на Марс не е far-fetched. Това е нещо, което реално може да се случи по този начин, по който е представено. Подслона е нещо, което съществува като прототип, като проект на НАСА. Марсоходите са това, което са. Да, има един outdated елемент, който е outdated в последната седмица 2-3. Това е, че има течаща вода течна вода на Марс. Това наистина смятам, че е проблем до някаква степен, макар че докато гледаш му изобщо не ти прави впечатление. Мокра вода. Но ако ти пишеш тази книга сега, със сигурност някои от тези места, които кацат съответно мисите Арес, Арес 4, ще бъдат около тия предполагаеми водни местности на Марс. Това, пак казвам, че махнато и е по-ощетено в филма по отношение на науката, по-скоро работи добре, за да може да кореспондира по-лесно с аудиторията. Нещо повече, ти спомена Прометей, Prometheus. Да. Нещо общо между Прометей, Марсианец и Визията. И двете планети, съответно не помня как се казва, че планета Прометей няма особено значение, но и Прометейската планета и тази в Марсианеца бяха толкова брутално, красиво заснети, че ти не мога да променя как е възможно една пустинна местност, която нямаш абсолютно никакъв разнообразен ландшафт, във всеки кадър да е десктоп кадър. Да, wallpaper. Да. Гледахме 90 минути различни wallpaper от Марс. Да, сега така заснети, не знам колко се... В Прометей най-вероятно си използвали реални местности. За Марс не съм вълши. Мисля, че във двата филма се използва предимно реални места, т.е. на Земята. Нищо чудно, поне за Марсианеца. Най-вероятно да, има и компютърно генериране. Няма никаква грижа това. Самия факт, когато гледаш марсохода, един такъв дребничък да прекосява пустинята, естествено се сещаш за оная ескимова пръчка, която прекосява пустинята в Междузвездни войни епизод 7. На коя планета там? Татуировка ин? Не знам. Мисля, че е на Джако, но няма значение. Това няма никакво значение, да. Като гледаш ние такива епични, и ние може би, защото ни е притиснал града тук и ни издържаме толкова много хора и всеки да те спири, да те поздравява, да каже здравей, Благой, гледахме те в нови епизод по канал 3. винаги да видиш един такъв освободен от хора и всичко. Той беше малкия принц на Марс. Без лисицата и гадната роза. Това беше картофи, пак ги споменавам. Да. Хората си помислят, че много обичам. Аз ги обичам. Смятам, че Мат Деймън, макар че в началото много хора бяха по-скоро скептични дали той е подходящ за ролята, Деймън беше супер. Беше обран до голяма степен хумора на книгата. Това по-скоро е добре. Даже смятам, че в определени сцени се показваше нали, чисто човешката страна на Деймън, който все пак е реален образ. В книгата беше малко по-карикатурен, малко по-картуниш, с това, че винаги е много, много, много му знал остата. Е нормално един образ в такъв момент да се пречупи. Когато тръгнаха го спасяват в финала, той наистина в един момент така физически се прояви нали, неговото емоционално рухване на накрая, когато вече пет спасяване. Осъзнава, това че в книгата го имаше го, нали, аз сега тук си поплаках, ха-ха-ха, но го нямаш това усещане по този начин, по който въздействаше във филма. И другото, което във филма въздейства по-добре според мен е именно енвайрамента. Драмата за мен в книгата беше, че ти през цялото време си на Марс, ама да, плюс от една страна, че може си и навсякъде и това е нещо, което като ситуация, като инцидент може да се екстраполира във всяка една друга сфера на лише на планета Земя, да лише на някакъв остров. Няма значение, но аз очаквах малко повече Марс. Там се обясни, че самата атмосфера е по-разредена, гравитацията е по-различна, съответно звука се предава по-трудно, може да чуеш нещо, което на 2 метра те е мога да падне и да предизвика някакъв звук. Тоест, аз не усещах много атмосферата на Марс, но в книгата, както усещах във филма. Очевидно, нали, една картинка струва повече от 1000 думи в този конкретен случай. Така че не мога да кажа дали филмът е по-добър или по-лош, смятам, че за определени неща филмът работеше по-добре, отколкото книгата и обратното.
И за мен е най-важното нещо в цялото това нещо, в цялата идея за марсианеца, книгата, която между другото е съм издат, това е много важно да се каже. Ние част от мене е и в издателските среди, аз много мраза съм издати по принцип, но в този конкретен случай, ето не, опровергават ме, защото, съжалявам, защото съм издател на Andy Weir е проработил прекрасно, избухнал е, буквално, преносно, всякак, в интернет. И се превърна в бестселър. И на всичко отгоре откриха вода на Марс непосредствено след предпремиерата на филма. Това беше така безплатна реклама. Откъде мога да си получиш, човек? Не знам, какво си платили. Всичко, нали знаеш, веднага някой ще каже, че има заговор. Тук. Беше много яко. Илюминатите и драконите отново се намесиха. Винаги, човек. Да споменем и страхотен саундтрак. Имаше емблематични сцени, в които Марк Уотни, така, използвайки екипировката на другите, които нали, позаебаха малко, те си мислиха, че умрял, използваше тяхната музика, намери им флашките с пиратските MP3-ки и не знам защо само Люис имаше, страхотната червенокоса марсианка Джесика Частейн, само тя имаше музика. Брайс Далас Хавард, what the fuck? Брайс Далас Хавард, между другото, на токчета. Не, аз не съм бърка. Както де, тя само имаше песни, не знам другите защо нямаха MP3-ки. Имаше ужасни сериали. Германецът можеше да има някакви по-сериозни неща. Да. Речи. Ди-клубс, не речи. Или Рамштайн. Но да разглобиш, аз вече го споменах за Waterloo, така много беше яко и разни други дископатични хитове, страхотни бяха. И много яко нещо беше, когато му хрумна, нали, пак за картофите, да се върнем как, нали, да точно да направи схемата с почвата и естествената тор, т.е. акитата, каза Йохансен, Jesus. Много, много ти смърдат, обаче пък какви картофи правиш? Това беше много силно. О, Джизус. Аз не си довърших обаче една мисъл, която беше много дълга. Джизус, споменавайки Джизус. Да, Jesus, след малко ще я довърша. Джизус така участва също в спасението на марсианеца, не по този начин. Значи, осквернявайки Джизус, той си помогна. Най-сетне някакво практично приложение на религията, нали? Смисъл, малко да запара това. На надървения Джизус. Това, което при малко беше някаква много дълга мисъл и общо я прекратих, после я възобнових, възкръсна на великденска мисъл, беше, че всъщност един от основните плюсове и на книгата, и на филма е, че може да разпали въображението и желанието към наука, страстта към това да откриваш нови неща, дори сцената на човешки живот понякога. Тези хора знаеха, че това е опасна мисия, върнаха се да го спасат. Той самия знаеше, във всеки момент може да умре, но той през цяло да не казваше, струва си. И това е един от основните плюсове на този тип филми. Това го имаше до някаква степен при Гравитация, при Интерстелър. Филми, които се опитват да провокират в тебе стремежи и желанието да откриваш нови светове, да научаваш нови неща за света, за Вселената и всичко останало. Това беше до някаква степен оправданието в моите очи. Това си говорихме и с нашия приятел Димитър Дринов. Да. Който вече не е с нас. Който вече не е с нас, е в страни от кадър, че но се смее, нали, ни така разконцентрирани. Това беше един от моментите, които към края малко бях при момент същисъм, по-скоро после го приех, че ние виждаме неговото завръщане на Марс. На Марс, на Земята. В книгата той не се връща. В книгата те го спасяват и той си казва на края, ако остават ни още там 500 дни, за да се върнем, и така свържат. Те може да се върнат, може да не са. Което е як финал за книгата. В филма обаче той се върна и имаше як момент, нали, той погледна едно покълнало там растение, беше много така емоционално. И следващия момент имаш кадър, в който той преподава вече на бъдещи астронавти. Тази сцена е яка, смятам, че работи добре. Има смисъл да се остави, защото именно събужда това отношение към науката, което е отношението за почуда, за желание да научаваш, да зарибяваш. Това, което обаче не ми хареса категорично, беше цялата тирада от кадри и представяния на герои в финалните надписи. Да. Това е спорно някъде. Доколко тези герои, те са много важни. Те, реално, завръщането на него на Земята е свързано и с Апис. Всички очакваха, но можеше малко по-бързо. Не толкова драматично да им показват по какъв начин се е развила... Категорично нямах нужда от това. Тотално ми уби баланса на бебета, филма. Бебета, някакви там, един я продължил да работи, другия пенсиониран. Нали, това наистина е трики. Ще се върна малко по-назад това, което каза. Той, нали, се връща, те отиват да го спасяват. Тук за мен имаше малко... Пак се получи една такова каубойски изпълнение, нали. Вие трябва да се върнете, окей, няма проблем. Дали са чувствали гузно, дали просто бяха много импулсивно, решиха. Да им повярвам, че години и половина още. Да, така е, години и половина им се удължава цялото пътешествие, докато при той няма какво да губи. Той ще направи всичко, какво така или иначе мина през какви ли не неща, накрая разглоби си
шътъла и го покри с брезенти, какво ли още не, в открития космос. Което също научно не е абсурдно, между другото. Не знаем, да. Най-вероятно не е. Те му казаха, че това покритие на Славагото по-скоро задържа въздуха вътре. То е достатъчно здраво. Атмосферата е разредена достатъчно, за да може да нямаш достатъчното... Аеродинамиката е окей дори без това покритие. Това не е брезента на караваната на Димитър Дринов на къмпинг градина. Другото, което аз през цялото време го усещах по време на филма, е Science is fucking awesome. Което е ясно и, нали, и си казвам, добре, значи, това е наистина, нали, освен водата на Марс и целият този филм си казваш, какви неща може да се направи да си комуникираме, дали ще е на ниво интернет, дали ще е на ниво, нали, минаваме през сателити, за какво ли не, за телефони и така нататък. Толкова сме напред, че направо, ако се замислиш, ми почервенява, и тениската ми почервенява, и явно се ми почервенява и поводявам направо. Awesome. Но това е за друго, ми почервенява. И Сеанс и Сосъм и Марсианите 2 часа и половина въобще не ги усетих. Не ги усещаш определено. Тук имаш такова, то филм е задължение. И абсолютно задължение. Единствено пак малко ще критикувам книгата отново. Значи нямам голям проблем с самото действие от началото до последните там примерно 10-15% от книгата. Всичките препятствия, през които той мина, за да се спаси, те бяха наистина адски тегави, някои от тях бяха може и прекалени, но всяко едно от тях беше сравнително believable. Един, с което на мен не ми беше believable, бяха последните там 15 страници, съответно 15 минути от филма, когато той трябваше да излезе и те да го прихванат. Това беше наистина too much. Това, че те извършиха тази... Тоест, те създадоха съзнателно експлозията, за да направят тяга. Това не го повярвам. Имах предвид под каубойско изпълнение. Именно. И нещо друго много важно. Той в книгата даде идеята за тая тяга. Той от него му хрумна, че той каза, аз ще си пробия дупка, нали, в ръкава и ще успея с тях. Така, идеята е малумна. Не, по-скоро, ако ти го направиш е малумно, ние ще го пробваме с кораба и ще стане. Окей. Той в книгата не го направи. Той в книгата не беше Iron Man. Докато във филма беше Iron Man. Той във филма все пак си проби и тръгна, нали, да... Too much беше. Дори да е било funny, дори да е било готино за гледане. Не ми беше кофта това, че той се... Too much вече. Ама кораба беше по-фрапантен на човек. И двете. Аз съм и за контролирана експлозия на кораба... Аз съм и за двете. Да. Но пък от друга страна... Как се казваш, Ирис беше спасителната, предишната спасителна мисия, която трябваше да му достави supplies и те се молиха на всички възможни богове и тя всъщност се взриви, защото явно тия богове... Не, това беше много готин контраст. Американците изстрелват Ирис и са такива... А после, нали, абе, тук май не трябва да го правите така, китайците, когато изстрелваха тяхната, а те са такива... Да. Не знаят английски, те са супер интелигентни и струват не знам с какви космически кораби, обаче не знаят английски, нали, трябваше да му превеждат и бях такива, бе, fuck off, сказките на закрито помещение пред компютри, няма проблеми за тях. На месеца на китайците беше много яка. Китайците бяха супер, и книгата работеше добре, това и във филма работеше добре, има смисъл отвен това, защото Китай може... Ридли Скот, Smart fuck, ще си докараш приходи от Китай много. Той ще докара приходи от Китай, между той успя да помири... Холивудския Ридли Скот успя да помири себе си най-малкото с иравския свят посредством Kingdom of Heaven. Там го обичат заради това, че Саладин е представен добре. Ето сега китайците го обичат много. Ридли Скот вероятно стане президент на света след известно време. Освен това... Ако не скочи от мост, фак. Знаеш, ужасно. При всички положения филмът е прекрасен, доколкото е възможно да бъде предвид, че това и че книгата все пак не излиза извън някакви големи рамки. И прекрасен минималистичен саундтрак. Дори и скоро, който е на, ще я кажа, Джеймс Нютън Хавард, не, другия, който работи с Скотовете, Хари Грегсън Уилямс, така ми подсказва институцията. Страхотен марсианец, заслужава си гледането, малко късно видва това видео ревю от Тукан Слан Кауч, но все пак сигурно до сега сте чели епопеята на Удиан Макс Оги в Operation Kino. Та намерете време, страхотно е, просто на голям екран си заслужава, винаги вкъщи можеш след това да гледате екстендеда на Ридли. Ими това е. Това е. Да си кажем чао и някои излитат, други кацат, трети ги взимат от Марс. Ще се виждаме пак. До нови срещи. Чао.